Вече сме в библиотеката на Средно училище Васил Левски във Вълчи дол, заедно с Диана Царибродска, Магдалена Маринова, Румен Тодоров, които са медиатори тук в училището. Здравейте! Здравейте! Госпожа Царибродска също е и библиотекар в училището. Тя беше отличена на церемонията Образователен медиатор на годината със специална награда за добротворчество и застъпничество. Честита награда. Благодаря. Първо, какво означава тази награда за вас? Тази награда е с благодарност приета от мене, защото това е някаква оценка на труда ни. Защото се оказа, че съм номинирана от три различни независими места. И благодарение на родители, ученици, учители, защото гласуването беше във Фейсбук с харесване под снимка с описанието, получих тази награда. А иначе какво е труда на медиатора? Труда на медиатора е, ще кажа моето мнение, предполагам, че и двамата ми колеги ще се съгласят, по някой път строг родител, изповедник, приятел. Медиатора е връзката между родителите и училище също така, защото има доста казуси, които родители не осъзнават колко е важно детето им да ходи редовно на училище, да се учи, колко е важно въобще учението. В случая медиатора играе и тази роля в убеждение и във връзка между училище и родители. Как успявате да изградите този мост между семействата и образователната институция? С много търпение, с много любов. Тази работа се работи с голямо сърце. Иначе не се получават и не нещата. Не само това, другото, което е с разбиране, на етноса, с който работиме. На хората като цяло. Защото си има... Независимо от какъв етнос са. Които трябва да се знаят. Да. Господин Тодоров, вие всъщност сте неформален медиатор в училището. Редовно имате срещи с учениците, още с влизането им в сградата на училището. Какви са основните казуси, които се налага да решавате специално в вашата роля като неформален медиатор? Като неформален медиатор, много от децата идват, споделят с мен своите проблеми, своите нужди. Аз от своя страна уведомявам както и колегите медиатори, така и преподавателите, директора на училището. Касае се за леки противообществени прояви, с които ръководството го запознава и те вземат мерки, за да могат да ги предотвратят. Като агресия помежду деца и опити за запознанства чрез Фейсбук или други мрежи на по-големи лица. Какво ги съветвате? Аз просто ги моля децата да не употребяват физическо насилие едно спрямо друго, че не е този начин за решаване на проблема, ако е възникнал между тях. Начинът е просто да се изговарят, да го решават чрез разговор и чрез така добри средства. Специално за агресията исках да добавя нещо. Мои наблюдения и впечатления са, че за да не... буквално ще го кажа, да не мислят учениците за щуроти, трябва да имат много други интересни занимания. И стараем се. Вие правите така, че да имат интересни занимания. Като библиотекар редица инициативи сте организирали. Тя всъщност връзката между библиотекар и медиатор за мен е много близка. И много лесно минах от едното към другото, защото това е, трябва да има и забавление. Аз изпомням моите млади години, когато бях ученичка, как не ни оставаше въобще време да мислиме глупости, каквито и да било. Имахме безкрайно много занимания и то интересни, благодарение на което обогатявахме и себе си, и свободното си време.
Как успявате точно да ги накарате да не мислят за щуроти, като както вие се изразихте, и тук в училище да им бъде по-интересно и по-забавно? Едно от нещата с учениците от началния курс, много често честваме различни празници. Било то Деня на приказката, било то 3 март или каквото и да е друго. Включително и празниците, които са характерни за дадения етнос. Говориме за техни религиозни празници, говориме и за нашите християнски религиозни празници. Отделно на това, през лятото библиотеката работи и организирам различни състезания по рисуване, записане на най-интересен разказ, за игра с настолни игри, прожектирам стари български детски филми. Се оказа, че им е безкрайно интересно. Разказвам им за моето време, което още по-им е интересно. И така. И успявате. Госпожо Маринова, при вас какво е важно при работата с деца като медиатор от най-малкия клас, от всъщност от първокласниците до тук децата са и завършващи до 12-ти клас. Какво е важно при работата с тях? Да ме приемат като приятел. Важно е да започнат да споделят с мен, да общуват с мен, да ме търсят при нужда и съответно да говорим за всички проблеми, които се случват. Било помежду тях, било между тях и родители. Работим много и с техните родители, не само с децата. Работим също и с техните родители. Срещате ли раздръне от страна на родителите? Да. Могат твърдо да стезат думите си, да. Госпожо Царибродска, искам да завършим с това, защо е важно в училищните, в образователните институции да има медиатори. Като начало аз искам да благодаря специално на Малипе за подкрепата, която имаме през цялото време да бъдем медиатори. Цифрите, които направиха като изследване Малипе за това медиаторите колко деца са успяли да върнат и да задържат в училище, те са известни и са достъпни за всеки да ги види. Това е едно от основните неща. Не позволяваме и успяваме до момента да не позволим да няма, т.е. да има напуснали деца. Просто е и така, защото са решили да спрат да учат. Смятам, че успяваме да потушим агресията там, където я има. Смятам, че сме един добър мост между децата, родителите и училището. Благодаря ви и ви пожелавам успех в тази нелека задача, която вие имате в вашата работа. И ние благодарим.